И те скачат. Те почнаха да скачат. Хайде, искаш ли? Те почнаха да скачат. Знаеш ли, че двете почнаха? Знаеш, вече не съм за тъндура, Ей, колко хубаво да живееш такъв живот. Какуна матата. Много добре, нали? Да. Мама ми купи скачат това момиченце. Ще скачате. При момиченце! Пристани! Много си лош. Те скачат двамата. Еми, сега какво да правиш? Аз спри го това момиченце. Не знам вече какво да правим. Тя малко не разбира. Да. Такива неща. Аз така съм голям по-голям и разбирам какво да правя, а тя нищо не разбира. Не може да говори тя. Я? Искам да видя каретата! Really? Махни тази пая, Жина. Махни го тази пая. Зори, махни го так. Какъв път? Ето го. Той, който се движи. Махни го, че го е страх от пая ти, хайде. Махни го, Зори. Нека да го боли. Къде е пая към майки? Покажи ми. Ето го. Къде? Ето, тя го махна готово. Не съм го махна. Махна го. Или го махна? Чакай, ето махна го. То. Ето, няма. Да, има ли? Не, че не лети. Мен ме е страх от Ясно. паяци. Те страх ли те от паяци? Не. От мен ме е страх от паяци. Мен ме е страх от паяци. Еми, всеки го е страх от нещо. А не е страх. Не. Имам си бубалут. Нали? Да. Се труден. Тати, да го обичам много. И аз. Поръча до червино. Чакай да мина. Ей, може ли да мина? Чакай да мина. Аде, момиченце. Още едно момиченце. Зори роклята назад. Така ли? Къде бе каза роклята да не се махне? Да се махне. Махнете се. Махнете се. Падете, момиченце. Момиченце съм така. Му си протечек майки. Само си момиче. Момиче му ти име. Боракай, боракай. Зави, боракай, боракай, боракай. Снимай. Зеле. Тихо.
Вкъщи да ме снимаш както си чувам по кърсалото. Искам да се махнеш за малко. Я съм го. Утати. Зори, Зори. Моли ми камерата. Моли. После. Сега двете момичета скачат. Тя да ги спрях някак. Сега съм аз. Айде, сега съм аз. И чакайте, лино момичета! Пак се заспал. Пак се поснах заспал. Айде, да скачаме. Какво искаш? Кажи. Искаш ли да спреш да скачи? Какво искате, момичета? Ей, сега ще ви спра. И тия момичета, които скачат. Тогава ще видите вие. Каква ти е късмета? Ти късмета. Сега ще ви спра, момичета. Абе, Майкъл! Искам, тя вика. Тя вика. Тя... Момиче, мали да скача по моста. Не, тата не. От другата страна. Добре, няма да скачам. Накрая. Ой, ти не скачай. Искам да мръдне тя. Аз да се помолявам да мръдне. Ще видиш ли кой ще скачва. Кажи чао, тати. Чао.